Тази неделя и следващата неделя ще си говорим за това, защо има зло и страдание в живота? Защо има зло и страдание в света? И това е въпрос, който едва ли има някой, който не си е задавал под една или друга форма. И християнското учение е много важно да бъде разбрано в цялост. Защото. В християнското учение се съдържат истините, като Бог иска да те благослови. Бог е добър, добър Бог, Той има добри неща за теб, Той носи в сърцето си добри намерения за теб, мисли, които са добри. Той иска да имаш добро бъдеще, той иска да те благослови и Бог го прави. Но от опит знаема и Библията е много честна, честна с нас и ни казва, че в живота също така има зло. Има страдание и те са част от живота. И ако проповядваме само благословението, ако проповядваме само, че Бог иска да те благослови, че Бог иска да те изцели, че Бог може да ти даде по-добър живот, това е само една част на Евангелието. И ако само това говорим и само това проповядваме, ние създаваме една нереалистична картина и нереални очаквания за християнския живот, които всъщност могат да ни донесат проблеми. Защото ако говорим само за добрите неща, но не и за трудностите, тогава изграждаме в нас очаквания, че трудности и болки няма да имаме. И ако ние вярваме, че следвайки Бог ще имаме само добро в живота си, в момента в който се сблъскаме с трудности, тогава това ще разруши нашата вяра. Тогава ще кажем, ама какво стана? Нали уж бях вярваш? Нали Бог ще, ще да ме благослови? За -за -за -защо, защо, защо се сблъскам с това? Защо имам трудности в живота? Ами може би, може би няма Бог. Или може би Бог не е добър, или може би Бог не ме обича. И всъщност знаете ли колко хора изгубват своята вяра поради тази причина? Защото са изградили някакво нереалистично очакване за това какво означава да бъдеш християнин. Сложени са върху Бог очаквания за неща, които Той никога не е обещавал. И когато те не се случат, когато се сблъскаш с реалния живот, разбира се, че това ще разруши вярата ти. Ще те разочарова от Бог. Ще се обидиш от Бог. И всъщност има такива кръгове християни в християнството, които дори проповядват точно това. Че Бог е добър Бог, че Той иска да бъдеш само благословен, че Той никога не би допуснал да минаваш през болезнени ситуации, защото Той е добър Бог и казват, ама един добър родител би ли позволил детето му да страда? А и те са казали дори, че казват, че дори ако си близо до Бог, всъщност има формула, която може да откриеш. И тази формула е, че ако ти познаваш определени истини и, и ти си близо до Бог, тогава ти ще бъдеш богат, нищо лошо няма да ти се струва да се случва, никога няма да се разболяваш, ще караш най-хубавите коли, ще живееш в най-хубавите къщи и ще изживяваш най-хубавото от живота, защото, хайде, ти си дете на Бог, Бог има най-доброто за теб. Ние винаги ще сме силни, ние никога няма да изпаднем в слабост. И цитира стихове от рода на Исус понесе твоите болести на кръста, понесе твоите болки на кръста, така че ти не трябва да изпитваш болки и болести. Всъщност, те дори стигат до там, че измерват нивото на духовността ти според тези, факт, тези признаци. Ако имаш много пари, ако имаш много, много, земни притежания, ценни притежания, ако си богат, значи че си близо до Бог. И съответно, ако не си, значи, о, има да, има да изминеш път. До Бог, нали? Докато стигнеш на онова ниво. Всъщност, това не ви ли звучи много на светските стремежи и на светските дефиниции за това какво е да бъдеш успешен в живота? Разбира се, не означава, че има нещо лошо в това да преживяваме хубави моменти в живота. Не означава, че е лошо да си богат. Не, напротив. Бог иска да бъдем благословени. Бог иска да се наслаждаваме на живота. Сега е лято, всеки ще отиде на море. Ние прекарахме няколко дни на морето. И когато бяхме там, аз се наслаждавах на Божието творение. На хубавата вода, на хубавите плажове. Бог ги е създал, за да ни благослови. Наслаждавах се на хубавата храна. На това, че не трябваше да се чудя какво да си изготвя, но ставаш, всичко ти е сложно, направено. И не мислиш за това. И се наслаждавах. Така че, напротив, Бог е създал в този живот да имаме наслада. Но това не е целият живот Болката, трудностите, те са част от живота и Бог никога не е обещавал, че ние ще бъдем иммунизирани спрямо тях. Ако беше така, тогава учениците на Исус определено са сгафили нещо, защото четем, че последователите, първите апостоли, учениците на Исус Христос, четем за тях, че са били измъчвани за вярата си, че те са били преследвани, бити, търпяли всякакви природни бедствия, преживявали болести, всички те са, умряли от мъченическа смърт. За никой от тях не четем, че е бил супер богат. Отново не казвам, че е лошо да си богат. Не. Някои хора трябва да са богати. Някои хора са призовани да са богати. На някои хора им е дадено дъра да генерират много финанси. И в това няма нищо лошо. Както сме говорили, въпросът е какво има в сърцето ти, а не какво има в ръцете ти. Така че това е едната крайност. Другата крайност обаче в християнството е когато се проповядва, има такива хора, които проповядват, че да си богат, здрав, енергичен, позитивен към живота, това не е духовно. Напротив, че за да си духовен означава, че ти трябва да страдаш много. И някой смята, че всъщност трябва да страдаш, за да си изкупиш греховете. Ти си толкова грешен, че трябва да си изкупиш греховете с много страдания. Ето всъщност това е, което Библията има предвид, че Бог е взел нашите страдания и болести на кръста, за да не се налага ние да страдаме днес в опитите си да си оправдаем греховете. Исус казва, аз понесах и платих цената за вашите грехове. И днес не е нужно и не може да и да искате, но и не е нужно да си плащате за греховете. А просто да дойдете да се смирите, да се покаяте и да се помолите. И аз да ви простя греха. Обаче тези, тези, тези групи християни вярват, че за да си духовен ти трябва да страдаш. Трябва да търпиш болести, да се примериш с тях. Че трябва да си беден, че трябва да си свит, че трябва да си слаб. Отново, това е непълна картина на християнския живот, защото да, може и да преживяваме такива периоди, но те не определят нашата духовност. Също, ако се замислите, и двете крайности съдят за Твоята духовна по външни фактори, по признаци, извинете. И двете групи хора, и двете крайности определят дали си духовен според това, което виждат отвън. А много ясно. Библията ни казва, че Бог не гледа като човека на лице. Той не гледа на външното, той вижда в сърцето. И духовното, духовното е нещо, което е скрито, което Бог може да види. И то не се съди по външни фактори. Да, то ще произведе добри плодове, но не тези външни преживявания и определят твоята духовност. Исус казва в Йоан 16 глава 33 стих, в този свят ще страдате. Исус казва, в този свят ще страдате. Така че, ако е имало някакъв дебат до сега, дали вярваш човек трябва да страда или ще страда, то е решен от думите на Исус. В този свят ще страдате. Ето е ето едната част на Евангелието. Т.е. в живота, в който сме на земята, ние ще преживяваме трудности и болки. Обаче Исус не спира до там. Той казва но бъдете смели. Не бъдете слаби. Не бъдете а, нали, смачкани. Убити от живота. Но бъдете смели, защо? Аз победих света. Тоест, това е цялата картина. Трудности има ли? Има ли? Ще страдаме ли? Ще страдаме. Но от другата страна Бог казва: Аз ви давам път да излезете от това. Аз ви давам път да излезете над проблемите, над болките, над страданията. И всъщност това е силата на християнския живот. Силата и чудото на християнския живот не е винаги, че Бог ще те избавя от болката и трудностите, а че понякога, когато трябва да преминеш през тях, Бог ще ти даде силата да преминеш през тях и ще излезеш като повече от победител. Християнството не е имунизация срещу трудностите. Християнството не е обещание, че няма да преживяваш болки, а обещание, че има надежда в трудността, че има изходен път, независимо колко е тъмно. Апостол Павел, един от генералите на ранното християнство, написал по-голямата част от новия завет, преживял такива свърхестествени неща, пише в 2 Коринтяни 9, 9 глава а, от 10 стих четем. За това с най-голямо удоволствие ще се хваля с слабостите си. И което, което звучи нелогично. Какво? Ще се хваля с слабостите. Но искаш да кажеш, че той се радва с слабостите си? Не точно. Защо се хвали? Той продължава, за да може силата на Христос да почива върху мен. С други думи той казва, знаете ли какво се случва, когато преминавам през трудности? Има причина да се радвам. Не заради трудностите, но защото когато имам трудности, знам, че Божията сила тогава ще се прояви и ще го преживея. Всъщност, не е ли това истината, че любимите ни истории от Библията са на хора, които са били в трудни ситуации и тогава Бог е правил нещо велико, чудно и свръхестествено? И Павел казва, аз се радвам, защото аз ще бъда един от тези хора, които ще преживее това. Вижте, чуйте ме внимателно. Независимо дали си вярваш или не вярваш, ти ще преживяваш трудности. По-добре е, като знаем, че ще имаме трудности, да знаем, че имаме един всемогъщ Бог, който може да направи това, което ние не можем да направим. Това е, това е, това е слово и истина надежда. И той продължава в 9, 10 стих. И заради Христос се радвам на слабостите си, на обидите, на трудностите. А, значи той имал трудности. На гоненията, и на големите проблеми, значи и той имал проблеми. Защото именно когато съм слаб, съм наистина силен. Апостол Павел не е силен, защото няма проблеми. Апостол Павел не е силен, защото е намерил формулата, как никога да не изпитваш Болка и трудности. А защото казва, когато преминавам през тях, аз имам сила, наречена вяра в Бог, която ме, ме прави по-силен от трудностите. Сила, която ме изкарва над болестта, над болките, над безнадежността, които се опитва да ме смачкат надолу. И вижте, това е човек, който е преживявал невероятни свръхестествени преживявания с Бог. Ако, ако, ако трябва да съдим за духовността на някой човек, този човек е преживял такива неща, за които дори ние, ние не можем да си помислим, той имал видение, дори толкова казва, че е бил отнесен на третото небе и дори е бил толкова смирен, че казва, познавам човек, който е бил отнесен на трето небе. Много ясно, че говори за себе си. Това е като питам за един приятел. <laughs> познавам един човек, който е бил отведен до третото небе. Някой от вас да е да имал реално видение на рая? Той човек го е имал. В неговото служение е имало възкресение. Той е възкресил човек, че силата на Исус Христос. Изцеления. И какви ли не естествени проявления? Но също така, той е имал много трудности, преживява е болки, нещастия, злините на хората, изсипани върху него, преживявал е коробокрушение. Хора са го пребивали, опитвали са се да го убият. И какво ли още нещо, което ние не сме преживяли? Така че, колкото и духовен да си, не си мисли, че това ще те спаси от реалността на живота. Приятели, християнството не е бягство от реалността. Християнството не е имунизация срещу злото. Християнството е гориво за реалността. Християнството е място, то е ресурс, при който отиваме, когато преминаваме през трудности. Тогава защо има зло? Защо има страдания? Между другото, другата неделя ще говоря повече за страданията. Тази, тази неделя ще си говорим повече за злото. И защо има зло? Всеки си е задавал този въпрос под един или друг аспект. И най-вече когато това засяга нас, било то директно или косвено. Нали? Когато ние преминаваме през някаква трудност или някой наш близък. Когато, примерно, особено когато говорим за тежки неща като смърт на дете, нали? това, това е много тежко. Или някой наш близък преминава от този свят. Или някакво природно бедствие, което е отнело живота на, на много хора. Или войни, болести. И се запитваш, добре, защо, защо има толкова зло в света? Има, има всъщност. Този въпрос има логичен аспект, има емоционален аспект. И емоционалният аспект е, че когато сме докоснати от злото, от, от болката на този свят, ние започваме да задаваме въпроса, защо? И казваме, защо? Защо това се случи? Защо на мен се случи? Защо се случи точно сега? Защо по такъв начин трябваше да се случи? Защо толкова боли, нали? Истината е, че когато задаваме този емоционален въпрос, ние не търсим логичен отговор. Дори когато знаем правилните отговори, ние пак викаме защо. Защото също когато задаваме въпроса защо емоционално, ние не търсим логичния отговор, а просто казваме боли ме. Боли ме. Не го искам. Не искам да се случва това. Трудно ми е да го приемам. Защо се случи сега? Боли ме и искам тая болка да спре. Това е което е вика на сърцето ни в такъв момент. Емоционалната част от нас вика и казва: Боли ме. Искам да спре. Нека ви дам един такъв пример. Представете си, че човек стои срещу вас. И както стои срещу вас, виждаш по му, че той започва много да ти се ядосва. И все повече ти се ядосва и ти гледаш и не можеш да разбереш защо. Изпиташ, той чуе човек какво му стана. Сега обаче той се ядосва все повече и повече и повече и се намръщва. И в един момент изкръщява спри! И, и, ти си чуеш кажеш, как, за какво става? И той каза, спри веднага! И, и, ти вече се панираш и кажеш, ма какво, какво се случва? Казвам ти да спреш и в този момент изважда пистолет и го насочва срещу тебе. И ти в този момент а от режим да се опиташ да разбереш какво се случва, вече емоционално започваш да се, да се паникьосваш, нали? И, и, и дори не се опитваш да разбереш какво се случва, но, но не знаеш какво направиш той, и той по-общо ще те или ще те застрелям. И ти как, как, какво искаш да кажеш и в следващия момент? Той натиска спусъка и усещаш как куршума буквално преминава на милиметри край лицето ти. И си казваш, не ме облучи, пропусна пропуснаме. И тогава се обръщаш назад и виждаш, че към тебе е тичал човек с нож в ръка и се опитал да те убие. Какво се случва? В този момент ти логически решаваш задачата. Логически разбираш, че този човек не е викал на тебе, а той е викал на човека за тебе. И също той не е искал да застреля тебе, а той е спасил тебе, застрелвайки човека за тебе. И логически ти решаваш загадката, обаче емоционално все още си разтърсен, нали? И това преживяване те кара да, си разтреперя, но още, може би, часове наред. И си кажеш, разбирам защо го направи, но още не мога да си избия картината от главата, как той насочи пистолет срещу мене. И дори да разбереш, че той се опитвал да те спаси, може да не искаш да говориш с него няколко часа. Но точно това се случва, когато сме докоснати, образно казано, казано от злото, от болката. Може да го разбираш логически, обаче това пак да разтърси живота ти. Може да си даваш логически отговор, но това пак разтърсва света в тебе. Та това е което искам да ви призова сега, да, за тази неделя да оставим настрани емоционалната част и да се опитаме да се фокусираме върху рационалната. Другия път ще говорим повече за емоционалната страна. Но е много важно да си дадем отговори. Много е важно да, да, посочим, да посочим истини. В областта на въпроса защо има зло, защото тези истини могат да се превърнат в котва за нас точно в трудни моменти. И нещо, което трябва да разберем е, че ние не сме устроени да живеем в света, който е изпълнен с зло и болка. Всъщност причината да ни е трудно да се справим с това, причината да си задаваме всички тези въпроси, е защото ти и аз не сме създадени да живеем в свят с зло и с болка. Ние сме създадени да живеем в битие първа и втора глава, но за съжаление живеем в битие трета глава. И сега може би някой си казва, какво, какво имаш предвид? Сега ще ти обясня какво имам предвид. Ти и аз сме създадени да живеем в битие първа глава и втора глава. Ние сме устроени за битие първа глава и втора глава. За съжаление обаче живеем в битие трета глава. И поради това ни е много трудно да се сблъскваме, да осмислим и да преживеем злото и болката и несправедливостта и всички тези негативни неща в този свят. Просто защото ние не сме създадени за такъв свят. Нека да ти разкажа какво е предвид, ако не ме разбираш под бития първа и втора глава и бития трета глава. Битие е първата книга в Библията, която описва началото, създанието. И в Битие, първа глава и втора глава, четем как Бог е създал света, как Бог е създал и устроил човека. И това, което научаваме, като се прибереш, ако никой не си го чел, много е лесно. Просто отваряш Библията и това е началото на Библията. Прочети първите две глави, за пет минути можеш да ги прочетеш. И Бог създава земята вкарва невероятен ред в нея. Създава всички закономерности и всички системи, които днес карат земята да функционира по начин, по който е подходящо да живеем тук. Между другото, знаете ли, че, знаете ли, че за сега учените не са открили друга планета, на която може да съществува условията за живот? Същност, колкото повече се развива Науката, толкова повече хората научават колко много условия трябва да са изпълнени, за да може да съществуваме на тази Земя. И друга такава планета не е открита. Скоро чух, че предполагат, че в някаква друга галактика е имало планета, която може би има условията на животно Но всичко това са някакви предположения, защото тази, тази галактика е на не знам си колко хиляди или милиони светлинни години. Тоест ние нямаме шанс някого изобщо да отидем там. Но бях чел, че 50-те, -60 60-те години един от най изявените учени, сега няма да му кажа точно името да не го объркам, но е казал, че са нужни само 4 условия за живот. И понеже са само 4, не може да ни открием друга такава планета. Обаче, тези условия после станали 10, после станали 20, после станали 50, в момента са над 200. Нужни са над 200 условия, за да има живот и да може да съществуваме. И Бог създава всичко това. И когато Той го създава, Той го създава съвършено. Прави Земята като един затворен цикъл. Няма замърсяване, с което се борим сега. Всичко в някаква невероятна хармония. Четем, че създава и човека, мъж и жена ги създава. Четем, че ги създава по свой образ и подобие. Ние днес сме подобие на Бог. Ние не сме Бог. Ние не сме на същото ниво като Бог, но ние носим подобието на Бог. Ние носим отпечатъка на Бог. И затова нашия враг дявол толкова много ни мрази, защото когато ни погледне, ние му напомняме за Бог, с който той воюва. И поставя човека да съществува в съвършенно хармоничен свят. И понеже той ни е предвидил за хармоничен свят, той ни устройва така, че ние сме създадени да живеем в един съвършенно хармоничен свят. И тогава пише, че Той поставя човека да управлява всичко това. И нека, нека да ви го опиша още по-добре. Използвайте вашето въображение, за да разберете какво е било в началото, какво Бог е създал, какво е било в ума и в сърцето на Бог. Създава една земя с природа, чиято красота не може да бъде описана. Най-добрите ботанически градини днес в света не могат да се доближат до красотата, която е имало в Едемската градина. И си представи си да живееш там. Представи си да живееш живота, който е бил в Едемската градина. Всяка сутрин се събуждаш и ти си заобиколен от невероятна красота. Няма природни бедствия. Нали, в момента, ако се, ако се замислите, в момента ако излезеш в природата, природата е устроена така, че иска да те убие. Ако ти тръгнеш, ако ти тръгнеш на един преход, имаш едно слънце, което се опитва да ти причини слънчев удар. Ако е зима, ще замръзнеш от студ. Ако не можеш да намериш вода, ще умреш. Има всяки гадини, които могат да ти причинят злини, животни, не знам си какво. Природни бедствия. Ако започнеш да мислиш природа или отиваш да плуваш в морето, природата от всякъде иска да те убие. Представи се да живееш в място, в което пророта не се опитва да те убия, живееш в пълна хармония. Събуждаш се сутринта, всичко е красиво от теб, около теб. Живота ти се състои в това да се събудиш и да се наслаждаваш на живота и да се грижиш за тази хармония. Тоест имаш някаква цел, която те движи, но имаш толкова много наслада. Защото ние сме създадени с устрем в себе си да управляваме това творение и да живеем в пълна хармония. Разбираш ли, ти си създаден да живееш в пълна хармония с създанието на Бог. И затова днес съществува такъв голям конфликт в нас, защото не живеем в този хармоничен свят. Представи си свят, в който няма зло. В човека няма зло. В човека няма раз... желание за разрушение, няма желание за унищожение. Живееш на едно място, в което има перфектния въздух. Перфектния въздух. Слънцето е така устроено, сега някои учени, това са предположения, но предполагат, че земята, земята е имала една хидрообвивка, която е предпазвала човека от вредните лъчения на Слънцето. Защото това, което знаем, че днес, колкото и Слънцето да е полезно, толкова и то те състарява. Нали? Обаче тогава те са живеели в хидрообвивка, която е давала нужната влага на земята и на природата и на живота, без обаче да имаш вредното радиационно лъчение от слънцето. Всяка сутрин се събуждаш, не се налага да готвиш. Не се налага да миеш чини, да оправяш къща и така нататък. Не се налага да ремонтираш къщата, която устарява. Нещо се е изчупило, нещо се е развалило, вейка спрели водата, не мога да се скъпеш. Не знам, тая сега в сливен, до кога ще продължава. Нямаш сметки за токи парно. Не ти е нужен климатик, защото перфектната температура. Закуската ти е свежа на дървото, най-вкусното нещо, което можеш да, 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 да опиташ. Абсолютно пълноценна храна. Няма гемиота, няма пестициди. Просто късаш, ядеш и вътре се съдържат всички съставки, витамини, минерали, каквото е нужно. За 100% чиста храна. Няма нещо, което да е отровно да ти причини болка или смърт. Същност, ако, ако четете научна литература, ще разберете, че всяко животно, което има отрова или всяко растение, което има някаква отрова, примерно купривата, която те жили, също това е защитен механизъм срещу нападатели. Обаче, понеже там няма нападатели в Едемската градина, няма нещо, което иска да те нападне, няма нужда от защитни механизми. Няма отровни неща, няма неща, които да ти причинят болка. Не е нужно да се защитаваш. Няма болести, няма вируси, няма страх, защото няма какво да ти навреди. Няма природни бедствия, няма смърт. Хората са били безсмъртни. Разбирате ли? Дори телата им са били безсмъртни. Ние знаем, че нашата духовна същност сега е безсмъртна, обаче телата не са смъртни. Рано или късно ние ще си преминем от този свят, но тогава дори телата са били безсмъртни. Твоите любими хора няма да те напуснат, защото просто няма смърт. Нямаш стрес, спиш спокойно и пълноценно. Днес в модерния свят да спиш спокойно и пълноценно е някакво постижение. Много хора остаряват и се причиняват болести от непълноценно спане. И днес има цели индустрии и в фармацевтичната компания, и в насоката на консултанти и специалисти по сън, които се научат да спиш пълноценно. Смеете се, ама а сега ако ни карам да си дигнете ръце, колко пълноценно спите и колко достатъчно спите, не знам колко хора ще си дигнат ръцете. Представете си обаче тогава да спиш спокойно, дълбоко, пълноценно. Не знаеш какво е страх. Няма драма в взаимоотношенията. Няма наранявания в взаимоотношенията. Няма измами в взаимоотношенията. Няма изневери. Не се налага да се състезаваш с живота. Да изкарваш заплата, по-висока заплата, взимаш кредит, после прак трябва да го изплатиш, той е кредит. Ма се страхуваш някой да не ти измами. Отиваш на магазина да ще си купиш нещо, ма да не ме измамят. Отиваш да си купиш кола втора ръка, какво ли са покрили по нея, който после ще накара да плащаш за ремонти отново, отново. Разве, ние, ние не си даваме сметка с колко стрес живеем. И не си даваме сметка какво би било да живееш без този стрес. Тога това не е съществува. Няма е тая гадна умора от, от това да се състезаваш с живота всеки ден. И стреса, ще успея ли? Бог създава брака. Бог създава брака. И в този живот ти само се наслаждаваш на брака. Дори измислят нещо невероятно като секса и, и няма всички тези, тези извръстения на секса, които всъщност го превръщат в нещо, което Бог не го е създал да бъде. Наслаждаваш се на всички Божии творения. Няма брачни проблеми, въпреки че имаш брачен партньор. Няма напрежение. Само наслада. Представяш се да имаш брак, който само да се наслаждаваш. Това е било живота в Едемската градина. Дори четем, че Бог създава дървото на живота. Дърво на живота. Нямам представа какво точно е правило това дърво на живота, но съм сигурен, че е било много вкусно. Може на този плод или там каквото е растяло на него да се е дължало безсмъртието. Не знам ли, предполагам. Но четем в Библията, битие, че е имало дървото на живота. И описвайки го всичко това, искам да разберете как, с какво е пълно Божието сърце за теб. Искаш ли да разбереш, ако всичко зависеше от Бог и от никой друг, какво щеше да бъде? Ето това, което ви описвам. Когато всичко е зависело единствено и само от Бог и човека не е бил намесен, ето така е изглеждал в живота. Искаш ли да разбереш каква е природата на Бог? Искаш ли да разбереш какво Той иска за тебе? Прочети Бития първа глава и втора глава. Това е, което Бог е искал за нас. Защото понякога, казвам го, защото понякога, като, когато погледнем на злото и на страданието в живота, започваме да пречуваме нашето разбиране за това, кой е Бог през тях. Дефинираме характера на Бог според това, което се случва в живота. И си казваме, Господи, какъв си такъв, що има толкова зло в света? Къде е твоята справедливост? Нали искаш добро? Защо? Ето е картината, която ви описах тук-що която показва какво и какво представлява живота, когато човека не е намесен. Когато всичко зависи от Бог и е оставено на Бог. Защо Бог създава всичко това? Защо Бог създава човек? Знаеш ли защо? Бог създава цялото творение и нас като хора, и човечеството, за да имаме взаимоотношения с Него и да се наслаждаваме на живота. В първоначалния замисъл на Бог смисъла на всичко е било да имаме взаимоотношения с Бог. Това е много фундаментално. Това показва фундаменталното, основното, основната смисъл и предназначение на човешкия живот. Ти си създаден най-вече в първоначалния замисъл. Да имаш взаимоотношения с Бог. И след това и да всичко останало. В първоначалния замисъл на Бог не е било да живееш нищо от това, което живееш в момента говоряки за негативната част на живота. Това, което Бог е искал за тебе, да ти подари той невероятен живот и да се наслаждаваш на него. Да имаш взаимоотношения с него. И точно за това, докато нямаш взаимоотношения с Бог, това е всъщност истинската вяра, да имаш взаимоотношения с Бог. Докато нямаш взаимоотношения с Бог, колкото и хубава ти е живот на земята, той никога няма да е пълноценен. Защото Бог те е създал да имаш взаимоотношения с Него. И момента, в който Той е прекъснато, може да имаш всичките пари на този свят. Може да си позволиш каквото и да е. И да си заоблеколен с страхотни хора. Но винаги ще усещаш, че нещо ти липсва. Защото нуждата ти от Бог не може да бъде удовлетворена от нищо друго, което правиш този живот. И в контекста на това взаимоотношение да се наслаждаваш на това, което Бог е създал. Твоят смисъл на живота е да имаш Взаимоотношения с Бог, да се наслаждаваш на Бог и да се наслаждаваш на творението на Бог. И в цялата тая картина, която описахме за създанието, Бог слага една забрана. Казва, от дървото запознаване на доброто и злото да не ядеш. По което си кажеш, е, значи, всичко хубаво, -ху, ама накрая да го сложиш това и да го забраниш. Защо го слагаш и го предлагаш и казваш, не го пипай. Защото всички знаем, че когато влезеш и дори в най-идеалната стая, да е пълно с ядене и с всичко, което си искал, обаче има едно там прозорче и пише, не отваряй. Какво <laughs> правят повече от хора? Какво ли е за това прозорче? Много сме сбъркани, честно ви казвам. Значи ти ще имаш всичко там, за което може някой да си мечтае, обаче си мислиш какво има за това прозорче? Защо Бог го създава? Защото Бог ни дава една уникална черта. И тази уникална черта се нарича свободна воля. Защо? Защото истински любов и взаимоотношения без свободна воля не могат да съществуват. Без свободна воля няма истинска любов. Няма истинско взаимоотношение. Той е можел да ни създаде програмиране, да избираме винаги Него и да го следваме, и да го обичаме. Обаче това нямаше да е истинска любов и истинско взаимоотношение. Представи си твой брачен партньор да бъде програмиран да те обича, да ти казва винаги правилните неща, да прави само това, което искаш, какво взаимоотношение ще имаш? Сигурно си кажеш, това ще е мечталното взаимоотношение. <laughs> Сигурен ли си? Не е така. Всъщност тогава ще имаш един робот, един компютър. А, всъщност истината е, че днес хората се опитват точно това да правят. Има компании за мул, мултимилионни компании, чието бизнес е да създадат роботи, изглеждащи като хора. И вместо да си имаш съпруг или съпруга, да имаш един робот, който да изпълнява всичко, което ти искаш. Нали? Ако това не е върха на себичността и на егоистичността, не знам какво друго е. И те смятат, че това ще запълни празнотата на живот, в живот на хората и, и, и ще реши проблема на брашните проблеми, ще създадем един робот, който ще дава всичко, което искаш, никога няма да ти се досва, няма да те обижда, каквото поискаш, ще, даде, ще го програмираш как да те посреща, като се връщаш, да ти приготви храната, да ти дава всичкия секс, който искаш. Помнете ми думата, това просто няма да се случи. Няма как с това да удовлетвориш нуждата от връзка. Тук е нямаш истинската връзка и това не е истинско взаимоотношение. Това е програмиран робот компютър. Защото ако ти трябва да ме обичаш, това не е любов. Ако си задължен и нямаш избор да ме обичаш, това не е любов. Любов е когато аз избера да го направя. Когато ти избереш да го направиш и тогава имаме истинско взаимоотношение. Но не можеш да избереш, ако не ти е дарено правото на свободна воля. И точно за това, за да можем да имаме взаимоотношението на любов, което Бог е предвидел, той ни е създал с чертата да имаме свободна воля. Проблемът с свободната воля е, че можеш да отхвърлиш и можеш да избереш неправилното. И Бог казва на Адам и Ева, че ако ядат от забраненото дърво, ще умрат. Казва, не аз ти от това дърво, запознаваме добро и зло, защото веднага ще умрете. И сега осъзнавате ли, че момента, в който Бог им е казал ще умрете, аз не съм убеден доколко изобщо дали са разбирали концепцията за смърт. Те са били безсмъртни, не са виждали смърт, Бог им казва, ще умрете, те не знаят какво е това нещо. Сега, от всичко, което съм чел и всичко, което разбираме от части, Адам и Ева са имали невероятен капацитет на, на, на мислене и на ум. Може би те са схващали концепцията, но изобщо са си нямали и понятие какви последствия ще предизвика в световен мащаб и поклонята наред, ако те ядат от плода. Което означава, че просто трябвало да вярват на Бог. Те не са го разбирали, но е трябвало да вярват на Бог. И сега, може би, като слушахте как ви описвам Едемската градина, живота, липсата на болка, че няма да, няма да изгубим близките си, което ни е донесло толкова болка и всички страдания, Сигурно понякога се ядосват е и казвате, ах ти Адам и ви трябваше бе, един плод да ядете там, имате цяла градина, ма да се скъсате да ядете няма да могат да свършат плодовете, да ходите да съждавате, защо ви трябваше заради вашата глупост, аз не страдам. И в момента в който го говорим така, знаете ли какво казваме? Ако аз бях на ваше място, нямаше да го направя. Щях да се справя по-добре и нямаше да се подам. нямаше да бъда толкова глупав. Сериозно ли? Ти си мислиш, че си по-добър от Адам и Ева ли? Истината е, че всички сме много по-зле от тях. И го доказваме всеки ден, когато вместо да изберем Божия път, ние си мислим, че знаем по-добре. Вместо да се доверим на Бог, защото не си даваме сметка и не може да разберем, ако, ако тръгнем по нашия си път, ако си направим живота по нашия начин, какви лоши последствия след това ще има за нас и за хората около нас. Ние не, не можем да го видим, нали? Ти не можеш да видиш бъдещето твоите решения, какви последствия ще предизвикат. Което означава, че имаш избора или да, да се довериш на Бог, или да не се довериш. И ние всеки ден се проваляме в това да, да се доверяваме на Бог, нали? Всеки ден, айде да не кажа всеки ден, някой от вас може да сте много святи. Но ние всеки ден сме изправени пред толкова много избори, взимаме толкова много решения. И понякога, за съжаление, избираме да поемем нашия път вместо Божия път. Знаете ли какво е това? Липса на вяра. Същата слабост проявили Адам и Ева, я проявяваме всички ние днес. Така че не си казвай, еха ако аз бях на тяхно място. Не, ако беше на тяхно място, просто на тебе ще да лежи голямата отговорност, която лежи сега на тях. Всички ще да обвинят теб, а не Адам и Ева. Та се със сигурност те не са разбирали. И не са си представили последствията. И когато ядат от плода, образно казвам, това отваря котията на Пандора. По този начин те дават право на дявола да получи управленска власт в света. До тогава той не е имал тази власт. Това, което дявола днес може да причинява като злини, тогава не е имал правото да го прави, защото човека е държал това право. Но момента, в който се е подал на манипулацията и лъжата на дявола, един вид те, те са му дали това право. Отключва врата за навлизане на всичко, което днес ние наричаме зло те стават смъртни, което е буквално изпълнение на думите на Бог, че ще умрат. Просто те си мислили, че на момента ще умрат, ще паднат. Нали? Обаче всъщност това означава, че просто стават смъртни и един ден те ще умрат физически. Губят взаимоотношението си с Бог. Това е, това е, това е толкова фатално. И от тогава хората търсят смисъла на живота. Разбирате ли? Затова ви казвам, ние сме създадени за Бития 1 и две. Но живеем в Бития 3. Излизат от средата, в която са устроени да живеят. Излизат от това съвършенство. Ти и аз сме създадени да живеем съвършенство. И затова не може да се примирим с несъвършения свят. Навлизат болестите. Болката и страданията. Мъченията и трудностите на живота. Четем, че поради този лош избор, Бог казва на Ева, че жените ще раждат с мъка. Разбираш ли, че ако си раждала някога, болката, която се преживявала е заради греха на Ева. Не я мразете, вие ще направите същото на нейното място. Бог казва на Адам, че ще изкарва прехраната си с пот на челото, ще е нещо трудно. Което означава, Разбирате ли, разбирате ли че преди това работата за Адам е била наслада и всичко се е получавало лесно. Всъщност ние понякога се докосваме до това, когато работиш с лекота и ти се получава всичко толкова добре, дори по-добре, отколкото се го очаква. Представи си всичко така да е в живота и каквото пипнеш да успява. Обаче не е така. Понякога трябва да работиш много яко и пак не ти се получава. И тогава не си казва, ех този Адам, а си дай сметка за последствията на това да избираш твоя път през Божия път. Греха видоизменя, видоизменя, дори природата на човека. И четем, че от тогава нататък Библията нарича човешката природа паднала природа. Ние, ние, приемаме друга природа. Вече се раждаме с нея. След Адам и Ева хората се раждат с, с този ако мога да го нарека така, вирус греха. Тоест желанието за грях, желанието за разрушение. Ако четете научна литература по психология, всъщност Модерната психология се опитва да каже и някои източни религии, че човек е добър, че ние се раждаме добри, обаче средата ни прави лоши. Обаче Библията казва точно обратното, че човек се ражда с зло в сърцето си. Човек се ражда с греховната същност. И преди време прочетох, ако не сте чели книгата на Джордан Питърсън, 12 правила за живота. Джордан Питърсън е в момента най-известният клиничен психолог канадец. Човек, работил в Харват или в какви ли не институции, който е супер образован, пълни много хиляди зали по цял свят и хората искат да го слушат, защото говори като не само еродиран човек, но и човек на здрав разум. Той не се идентифицира като религиозен, но, но, но си е направил вече християнин. Всъщност, в последните години. Можеше да се види пътя му, как буквално Бог го срещаше с хора, които да го предизвикват. И всъщност нещата, които той говореше, бяха много близко до християнските принципи, но той не познаваше Бог. И преди, мисля, че година, жена му е била изцелена от неизлечима болест, която е била срещата му с от на Бог. И ам, той написва вече няколко книги, но той в книгата си, тази, която стана бестселър 12 правила за живота, има цяла глава, в която говори за децата и той говори точно това, което Библията казва. И казва, всички тези нови психо... Психо... психолози, които говорят, че децата били добри, всъщност нищо от това не почива на здрава научна информация. И то обяснява всъщност как в науката има толкова много данни за това, че децата се раждат с зло без да е нужно някой да ги учи на зло. Но каза, тази информация се скрива. Ако, ако се интересувате, просто прочетете, мисля, че е пета глава от книгата. И той говори, че децата до 2 годишна възраст са като малки терористичета. Той каза, ако вземете извадката на, не знам вече в проценти кое беше, например, 10% най-злите хора, в топ 10 ще са деца до 2 годишна възраст. Значи вземете най-големите изнасилвачи, убийци, престъпници. Най-гадната извадка от целия свят, най-лошите хора, в топ 10 ще са деца до 2 годишна възраст. Причината, поради която ни го знаем, защото едно 2 годишно дете или по-малко не може да причини злото, което голям човек ще предизвика. Но то е вложено в него и то обяснява различни проучвания, които са правени, индикации и така нататък, и своя опит, като изцяло се покрива с Библията, че човек се ражда с зло в сърцето си. Защо? Поради грехопадението. Разбирате ли, че човешката природа се е изминала от грехопадението? тогава започва враждата, истинската вражда между човека и дявола. Защото той винаги е искал да разруши човека, но в градината е няма властта да го направи. Само е можел да мами човека, но не и да му навреди. Но на момента, в който човека се подава на измамата, вече ние падаме на нивото на дявола и започва враждата между нас и него. Всичко зло, което днес познаваме, войни, смърт, болести, природни бедствия, разпад на взаимоотношения между хората, всички трудности, които преживяваш днес, това е последствието от грехопадението. И точно за това се нарича грехопадение или падналата човешка пророда. Какво означава това? Това, че ние сме паднали от позицията, на която Бог ни е създал да бъдем. Паднали сме от съвършенството, в което Бог ни е създал, от средата на живот, която Бог ни е създал. И ние сме паднали на място, на което не сме, не, не сме били създадени да съществуваме. И всъщност греха. Грехопадението, както се нарича. Греха е точно това да отхвърлиш Бог и да избереш себе си за господар на живота си. Да кажеш, аз няма да го правя по Божия път, аз ще го направя по Моя път. И всъщност днес светът е в това положение, поради това, че всеки ден хората правим този избор. Всеки път, когато вървим далече от Бог, ние показваме злото в живота си, вместо да поканим благословението на Бог в живота си. И защо Бог го е позволил? Това е, е въпросът. Добре, след като Бог е знал, че ще се случи, защо го е позволил? Защото той те обича и иска взаимоотношения на любов с теб, а не да бъдеш робот. Така че причина номер едно за злото е защото Адам и Ева се грешиха. Това е причината за всяко зло в този свят. Това не означава, че не си отговорен за това, което правиш. Но там започва всичко. Грехопадението. Втората причина е свободната воля. И вижте, да имаш свободна воля е нещо хубаво. Аз обичам да мога да избирам, нали? Обичам да имам опции. Всички обичаме да може да избираме. Но с това идва и възможността да избираме грешните неща. И понеже имаме свободна воля, това, което правим, също влияе и на другите хора около нас. Грешните избори на другите хора влияят и върху нашия живот. И всъщност това отговаря на един въпрос, който понякога хората задават. Кой е създал злото? Или защо Бог е създал злото? Но истината е, че злото не е нещо създадено. Злото е просто дума, която използваме, когато избираме да правим нещо или неща, които не са добре за нас. Неща, които не са правилни за нас. Точно както студа не съществува. В смисъл, когато говорим за топлина и студ, ти не измерваш студа, ти измерваш топлината. Ти можеш да измериш топлината. Студ е дума, която сме измислили за липса на, а, на топлина. Тъмнината не се измерва, измерваш светлината. Тъмнината е дума, която използваме за липса на светлина. Същото е и с злото. Злото е липса на Бог. Злото е, когато изберем нещо различно от това, което Бог избира за нас. Но за да има любов и свободна воля, трябва да съществува възможността за зло и страдание. За да има любов и свободна воля, трябва да съществува възможността за зло и страдание. Третата причина, поради която има зло в света, защото Бог е създал живота да съществува в рамките на закономерности. Причинно-следствени връзки или системи. Това имам предвид. Всичко, което виждаме в този свят, Бог е устроил да бъде движено от системи. Слънцето изгрява, не защото всяка сутрин Бог се събужда и казва, сега ще накарам слънцето да изгря и го бутам. Нали? Всъщност, то слънцето не мърда, по-скоро земята се върти. Но Бог не следи отгоре да върти земята, нали? да я връща. Не, не. Бог веднъж създава закономерността и всичко се движи според тази закономерност. Това се нарича система. Друга закономерност – земно притегляне. Бог е създал закона на земното притегляне. И когато ти примерно паднеш от десетия етаж, Бог не казва аз ще го сваля да и ще го блъсна в земята да умре. Не, просто закона на гравитацията действа и ако ти скочиш от десетия етаж, паднеш и умреш, Причината за твоята смърт е защото си скочил от десетия етаж и си паднал и си умрял. Не е Бог. Не е Бог, защо умря този човек? Защото не се съобрази с закона на гравитацията. Или ако откараш твърде бързо и загубиш контрол на автомобила, причината за катастрофата не е Бог, а е защото си карал твърде бързо и си загубил контрол. Така че зло има в този свят, защото понякога ние избираме да пренебрегнем определени закони. Или сгрешаваме и пренебрегваме, или не се съобразяваме, или нарушаваме определени закономерности, които са създадени. По-трудно обаче е да възприемем, че не можем да се предпазим, когато други нарушават тези закони, нали? По-трудно е да възприемеш, когато ти си стоиш на спирката и някой е решил да пие и да кара бързо и те блъска и ти оставаш без крака до края на живота си. Но отново тук се връщаме към свободната воля. Че Бог ни е дал капацитета да взимаме решения, които оказват влияние не само на нас, но и на другите хора. Ако това са добри решения, влиянието ще бъде добро. Ако обаче не са добри решения, за съжаление, не са добри. И това е трудно да го приемем. Но ще говорим за, за това повече другия път, защото тук вече отиваме към темата за страдание. Защо страдаме? Обаче най-трудният въпрос, нали, разбираме, защо има зло, грехопадението, свободната воля, закономерностите, разбирам го. Но най-трудният въпрос за мен, поне за мен, не знам за вас, е, че виждаме, че понякога Бог се намесва в естествените закони и извършва нещо свръхестествено, за да ни опази или да опази други хора. Нали? Има случаи, в които Бог суверенно и свръхестествено се намера, на, намесва и спира злото. Историите в Библията са много за това как Бог се е намесвал и въпреки, че е било логично да се случи едно, се е случило две, защото Бог се е намесвал. Всъщност, всеки път, когато се молим за изцеление, ние молим Бог да направи точно това. Да се намеси в естественото и да направи нещо, което не е естествено. Затова наричаме това свръхестествено. Той извън естествено. Той е да се намеси в естествените, на закон, в естествените закони и да направи нещо, което не е естествено. И си питаме, Господи, добре, като се случи някакво зло, се казваме, Господи, защо не възпря злото, Защо не го спря? Защото Библията е пълна с такива, с такива истории. Бих казал, че днес света, ако Бог не възпираше, Определени злени дори нямаше да съществува. Само се замислете. Колко, знаете ли колко десетки хиляди ядрени бойни глави има в този свят? Толкова че този свят няколко пъти да бъде унищожен. И за съжаление някои тези ядрени глави са в ръцете на хора, които са психопати. Аз лично смятам, че ако не е Бог да възпира злото, до сега нямаше да съществуваме. Добре. Щом Бог може да възпира злото? Въпросът, който мен ме мъчи, разбирам защо го има това зло. Разбирам за Адам и Ева, за естествените закони, разбирам за свободната воля. Но в край на ще Боже, щом си толкова мощен и щом си толкова добър, защо не възпираш злото? Всъщност, айде да бъдем по-честни, по това ни вълнува, когато засяга нас. Защо не възпираш злото за нас? Нали? И сега ще ви дам няколко отговора. Първо, ако Бог винаги го прави, това обезмисля закономерността на живота. Дали, говорихме, че Бог създава определени закономерности. И те се движат от само себе си. Ако Бог винаги се намесва и ги нарушава, тогава за какво са тия закони? Примерно, четем, че има закон за сеенето и женето и всички го вярваме. Това което посееш, това ще пожедеш. Представете си обаче, че Бог винаги се намесваше и независимо дали си сяло лошо семе или изобщо си, си сяло, накрая имаш добър плод. И представете си, че винаги Бог се намесваше и го нарушаваше този закон. Тогава каква е, какъв е смисъл да има такъв закон? Той се обезмисля. Което прави живота непредвидим. Втората причина, поради която Бог не, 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 не спира винаги злото, е всъщност защото това е погрешният въпрос. Когато казваме, Господи, защо ти не спираш злото, защо не го спираш винаги? Всъщност, това означава, че ние казваме, Господи, Ти си длъжен да го направиш за мен и аз го заслужавам. Истината е, че Бог нито ми е длъжен, нито го заслужавам. Същност правилният въпрос е защо изобщо Бог го прави. След като не го заслужаваме, защо Бог изобщо понякога възпира злото? И единственият логичен отговор, който аз имам, не ви казвам, че това е верния отговор, но единственият логичен отговор, който имаме, е, защото явно, когато Бог го прави, той има по-голяма цел и причина, които ние не знаем. И той е суверен и решава, че в този случай той трябва да наруши този закон и, и да възпре злото, защото той има по-голяма причина и по-голяма картина, която ние не знаем. Но за това ще говорим повече от другия път. И другата трудна истина, която ни е трудно да възприемем, е, че Живота не се върти около това ние да се чувстваме добре. М -м, това, това изобщо не го харесвам. това. Аз искам да се чувствам добре. Но истината е, че смисъла на живота не е в това аз да се чувствам добре. Всъщност, Бог, Бог има много по-големи цели. И причината, поради която Той възпира понякога злото, е защото явно има неща, които ние не знаем. Други въпрос, Добре, ли, Господи, има зло. Разбирам го. Ти си силен. За Тебе няма нищо невъзможно. Ти си добър. Тогава. Защо не елиминираш злото? Защо не го елиминираш от този свят? Добре, да кажем, че Бог ще елиминира злото. Какъв е начин да го направи? Начинът е да се огледа в целия свят, да намери, да намери всеки източник, който предизвиква злото и да го унищожи. И тогава ще живеем в свят без зло. Колко от вас бихте се наслаждавали да живеете в такъв свят без зло? Добре, сега ще ви кажа, че. А ако Бог създаде такъв свят, никой няма да може да му се наслаждава, защото никой от нас нямаше да съществува. Защото всички ние сме източник на злото. И ако Бог трябва да унищожи всички източници на злото, той трябва да унищожи и нас. Обаче Бог не ни е оставил, а той ни осигури решение. Как да живеем в този свят с зло? Исус казва в Иоанн 16 глава 33 стих, отново го повтарям. В този свят ще страдате, но бъдете смели. Аз победих света. И вижте, не се ли изразява това добрената на Бог, че въпреки, че Бог създаде перфектната съвършенност и ние като хора объркахме нещата и продължаваме да ги объркваме, Той има цялото право да каже, аз ви дадох всичко нужно, вие го оплескахте, оправяйте се сами. Нали? Бог има пълното право да го направи. И въпреки това, Той казва, аз ще ви дам изходен път. И тогава Бог изпраща сина си да направи нещо невероятно, да изработи спасителен план. Библията казва, че понеже ние сме се грешили, знаете какво заслужаваме? Смърт. И не само физическа смърт, но за винаги да сме отделени от Бог. Това наричаме духовната смърт. Физическата смърт, когато тялото ни умре. Духовната смърт е когато сме отделени от Бог. И когато Умрем и физически, и духовно. Библията казва, че завинаги отделено от Бог означава да бъдеш фада. Това, това е ужасно. Завинаги. И Бог казва: Аз ще, аз ще направя изходен път. И Изпраща сина си. И той умира за нашите грехове. И идва, за да ни даде начин да се справим с злото. Тоест, не може Бог да е зъл, поради това, че той изпрати сина си. Защото понякога си казваме, щом Бог позволява злото, може би той е зъл Бог. Приятели, ако той беше зъл Бог, нямаше да прати сина си да умре и да не даде изходен път. Та факта, че го е направил, е доказателство, че той не е зъл Бог. Може да не разбираме защо има зло, но със сигурност не е защото Бог е зъл. Не е защото Бог не ни обича. Защото каква по-голяма любов от това да изпратиш единствения си син да умре вместо тебе и да поеме наказанието, което ти и аз заслужаваме. И ни се казва, че както чрез един човек, Адам, първия човек, влезе греха, по същия начин, че един човек ще дойде спасението от греха. И затова в Новия Звет Исус е наречен втория Адам. В Римляни 5 глава може да прочетете за това. Но както че един човек дойде смъртта, така че с един човек идва възкресението и живота, наречен Исус Христос. Затова дръж се за Бог, посвети се на Бог, защото далеч от Бог е винаги страдание. Живота далеч от Бог е страдание. Затова, докато си на тази земя, стреми се да бъдеш с Бог, да живееш близо до Бог, да живееш по пътя на Бог. Защото това ще е силата, която ще ти дава да се справиш с злото и с страданието в този живот. Така че, от една страна, Бог казва, аз ще ви дам решение, докато живеете в този живот. Докато живеете в този паднал свят, аз няма да ви оставя паднали, аз ще дойда и ще ви издигна, ще изпратя сина си да умре за вас, да победи греха, смъртта и ада и да може да ви издигне и да живеете издигнати на тази земя, да живеете с сила и надежда, а не под властта на злото. И не си мислех за тази картина. Представи си, че ти си като едно дете, и стоиш в съвършеното място, обаче в един момент паднеш в кълта и си целя оплескан. И тогава идва твоя родител и те вдига и започва да те носи на ръце. Той те вдига от кълта. И той те понася и тръгва да те носи и докато те носи, може би минават край тебе колите, пръска кълта, обаче ти не си в кълта. Вятъра духа и ти е пръска кълта, обаче ти не си в кълта, ти си в ръцете на Бог. Точно това е християнския живот. Да, ти не си още там, където си бил и където ще бъдем, за където ще си говорим само след секунда. Но докато си на тази земя, въпреки че все още си подвластен и си под влиянието на злото, Бог те държи в ръцете, ти, в ръцете си и ти не си в кълта, но ако се отделиш от Бог, ти ще си в кълта. Не стой в кълта, стой в ръцете на Бог. Често аргумент на атеистите е, Следния. И това, това може да го чуете. Ако Бог е толкова добър, той би спрял злото. Ако Бог е всесилен, той може да спре злото. Злото не е спряло, следователно Бог или не е любящ, или не е всесилен. Как бихте отговорили на един такъв аргумент? Ако Бог е толкова добър, ще спре злото. Ако е всесилен, може да спре злото. Обаче злото все още съществува. Или Бог не е добър, или Бог не е силен, нали? Или трето, или изобщо няма Бог. Всъщност, само две думички могат да оборят този аргумент. Толкова е лесно. И то е, Бог не е спрял злото все още. Само защото все още има зло, не означава, че то винаги ще продължи. Същност Библията казва, че всичко това е временно. Злото е временно, болките са времени, този живот е временно страданието, болестите. Библията ни дава жива надежда, че един ден Бог ще възстанови всичко. В Откровение 21 глава, 1 стих се казва. След всичко, което се случва, и Откровение на Йоанна е една невероятна книга, която говори за много събития, които ще се случат в последните времена, които дори не може да си обясним точно какво ще бъдат, но след всички катаклизми и драми, накрая, последната, последната глава от история. Ето, ето Бог ни казва какво ще се случи накрая. Ако си паднал, Бог ти показва къде ще върне и това е великата надежда. Откровение на 21 глава. Тогава видях ново небе и нова земя. Знаете ли как ще завърши всичко за всички нас, които сме вярващи? Че Бог ще унищожи той е паднал свят и ще създаде ново небе, нова земя и ще свали небето на земята и ще царува на земята и ние ще живеем отново в новия Едем, в това съвършенство, което Бог е създал в началото. Тоест, Погледнете цялата картина. Ние сме паднали. Има един период, в който Бог ни носи, докато се върнем там, откъдето сме паднали. Докато не сме се върнали, Бог ни носи на ръцете си и има изходен път за нас. Но един ден ние знаем къде ще бъдем. Затова всъщност, когато говорим за, за зло, за болка, ние имаме надежда. Защото тогава видях ново небе и нова земя. Първото небе и втората земя, първото небе и първата земя бяха изчезнали и морето вече го нямаше. Унищожени. Видях святия град Новия Иерусалим, когато говорим за този небесен Иерусалим, говорим за небето, за, за там където обитава Бог. И чух силен глас от престола, който каза, сега Божието обиталище е с хората и той ще живее с тях. Те ще бъдат неговия народ, а сам Бог ще бъде с тях и ще бъде техния Бог. И слушайте, това е нашата надежда. Знаеш ли какъв ще бъде живота ти тогава? Знаеш ли как ще се справиш с злото? Просто няма да го има. Защото в четвърти стих се казва, той ще изтрие всяка сълза от очите им. И смърт вече няма да има. Нито ридание, нито плача ли Бога, защото старото изчезна. И тогава седнали на престол каза, виж, прави! Всичко ново. Халелуя! Затова искам да знаеш тази вечер: колкото и трудно да ти е. Колкото и да страдаш, колкото и зло да виждаш. Всичко това е временно. Ние живеем с една велика надежда, защото идва деня, в който отново ще живеем така, както сме устроени. Идва деня, в който ще живеем без болка, без болести, без страдание, без плач, без зло. Идва деня, в който Бог ще сложи край на всичко това и всичко ще бъде ново. Но знаеш ли какво е хубавото за нас, докато сме тук на земята? Че не е нужно да чакаме един ден, за да преживеем дори малко от това. Тук на земята ние може да вкусим от този ден може да вкусим от това какво ще е живота с Бог. Защото всеки път, когато избереш да последваш Бог тук на земята и да живееш с Него и да го следваш като твой последовател, ти усещаш и опитваш част от небето. Ти вкусваш това като... Нали знаете, като бяхме малки и родителите, и майка ни готвеше и ти казваш, може ли да опитам? И тя ти дава черпак и ти опитваш. Християнският живот на земята е точно това. Ние просто Опитваме от това, което ще е без плач, без болка, без страдание. Да, не можем да спрем злото и страданието тук, но ние можем да опитаме от живота без болка и без страдание. И когато живееш с Бог, живота е различен. Защото когато идва страданието, с Бог, страданието Той ти дава мир. Когато идва слабостта, в слабостта, Той ти дава своята свръхестествена сила. Когато идва отчаянието, в отчаянието Той го заменя с надежда. Когато загубиш увереност, Той идва и премахва тази увереност и слага вяра в тебе. Когато си отхвърлен, идваш при Бог и Той те приема такъв какъвто си. Когато си самотен, той ти осигурил едно духовно семейство, наречено църквата, която те обгръща. И ти казвам, живота с Бог е най-доброто, което можеш да преживееш в този паднал свят. И точно за това той казва, нека слабия да каже, силен съм. Нека слабия да каже, силен съм. Нека слабия да каже, силен съм, защото ние принадлежим един Бог, който има всичко от което се нуждаем на този свят. Защото имаме един Бог, който ни носи каквото и да преживяваме. Защото имаме един Бог, който ни носи дори когато не може да отговорим на въпросите си. И защото той ни носи не на някъде другаде, а към един живот без болка, без зло, без страдания, на вечна надежда и слава за Бог отец. Халилуи. Нека да си справим всички заедно. Исус! О, Боже, благодарим ти тази вечер, че злото не е краят. Ние ти благодарим, че живеем един живот, който е временен на тази земя. И ти благодарим, Боже, че в Тебе имаме надежда, бъдеще и отговор, и сила да преминем като победители. Благодарим Ти за това, че Ти си един добър Бог и обичаш нас, обичаш хората, обичаш живота ни. Помогни ни, Господи, да имаме мъдростта да Те изберем. Помогни ни да имаме мъдростта, Боже, да Те последваме. Да избираме Твоите пътища, а не нашите пътища. Дори когато ни се струва, че нашите пътища са по-привлекателни, че те са по-доброто за нас. Боже, издига в нас силна вяра, която да избира Тебе пред това, което ние разбираме и виждаме. Господи, аз ти моля за всеки един човек, който е тук или който, ми, който не гледа, който ни гледа в момента, ти да говориш на сърцето му, да разкриеш истините и откровенията, които да го направят свободен, така че да избере Тебе. Боже, да пътуваме в този живот победоносно към славата, която ни очаква на живота с Тебе. Алелуя. Ако си тук за първи път или, или ме гледаш и никога не си решавал да посветиш живота си на Исус Христос, сега можеш да го направиш. И ако никога не си избирал да последваш Исус Христос, Той те прозовава да го направиш точно сега. Да се откажеш от греха си, да се откажеш от твоя път и да избереш да бъдеш негов последовател и по този начин да бъдеш спасен от силата на греха. И да живееш живота си по един различен начин тук, но и да знаеш, че когато преминеш от този свят, ти ще бъдеш с него в вечността в рая. Не отделен в ада, където е вечно мъчение, но с него, където е вечно благословение. Така че ако искаш да го направиш, Библията казва, че който повярва и изповяда с устата си тази вяра, който повярва в сърцето си, изповяда с устата си, ще бъде спасен. Така че ако ти казваш днес, аз вярвам. Вярвам не само, че Бог съществува, но вярата е да се довериш на Бог, да го последваш, да му се посветиш и, и, и искаш да го изповядаш, аз ще ти помогна да го направиш. И начинът по който го изповядваме е като се молим. Молитвата е изповед на вяра. Така че ако искаш да последваш Исус Христос тази вечер, Просто повтаряй тази молитва след мен. Това не е някаква формула, но това са просто думи, с които да ти помогна да изразиш вярата, която е в тебе. И ако го вярваш, просто кажи Исусе, аз вярвам в тебе. Вярвам, че ти си Божия син. Благодаря ти, че умря на кръста вместо мен. Признавам, че съм грешен. Смирявам се и те моля, прости греха ми. Прости ми, че съм живял за себе си, че съм отхвърлил Твой път, но сега се завръщам при Тебе. И Ти благодаря, че ме приемаш. Избирам да се посветя на Теб. И да те следвам до края на живота си. И ти благодаря, че ме приемаш.